Вече минахме над 1 милиард са изплатените средства по мярката 60 на 40, точно 1 милиард и 8 милиона. Знаете, че с тази мярка запазваме 300 хиляди работни места. Продължаваме плащанията по нея до 31 май, съгласно постановлението, което приехме. По мярката 80 на 20 до момента са платени 153 милиона за запазване на близо 30 хиляди работници в трите сектора – хотелиерство и ресторантьорство, транспорт и туризъм. 54 милиона сме платили на 50 хиляди почти работници и служители по мярката запазиме и 75 на 0. Над 50 хиляди са кандидатствалите семейства по мярката за подпомагане на семейства, чието деца учат в онлайн режим, като до момента сме платили 44,5 милиона лева за 41 898 семейства. Продължаваме също и с мярката за отпускане на средства за детегледачки, като към момента 6592 семейства ползват детегледачка с средства от Министерство на труда и социалната политика. Знаете, че също така хората с увреждания, които са с 50 и над 50 на 100 намалена работоспособност и вид и степен на увреждане, съответно са освободени от такси за винетки. До момента сме осигурили успешно и са качени в АПИ 161 213 безплатни винетки за хората с увреждания. 36 181 човека в момента ползват услугата личен асистент, 214 милиона лева за тази година, като ви припомням, че миналата година бяха 92 милиона, така че за тази година бюджета е почти два пъти и половина. Общия брой на заразените потребители на социални услуги към момента е 4535, като от тях 3128 са потребители на социални услуги, 1407 са персонал в социалните услуги, като имунизираните лица са общо 4202, от които 3078 са потребители и персонал е 1124. Заедно с РЗИ правим всичко възможно да увеличим броя на персонала, който се вакцинира, защото до момента трите огнища в домовете за стари хора всъщност възникнаха от невакцинирани хора от персонала. Така че приоритетно ще помоля да продължим вакцинацията именно в тези групи, защото това е необходимо да намалим колкото се може повече разпространението на коронавируса там. Над милиард вече са похарчени по мерките за подпомагане на бизнеса. Виждате тези, които толкова много говорят и защитават хората в неравностойно положение, колко пари е имало отпуснато за тях в техните правителства, в предишни правителства. Ние можем да им кажем, че от 92 милиона за миналата година, тази година са 214 милиона за личен асистент. 36 181 човека се ползват от тези 214 милиона, които сме отпуснали, а 161 213 са безплатните винетки, които даваме на тези хора. Така че много лесно може да се направи сравнението по начина, по който се грижиме ние за тях и тези, които се опитват да кажат, че ги представляват. Така че, когато цифрите говорят, корифеите си мълчат. Продължаваме нататък. До май месец ние сме гарантирали всички плащания, включително и 50 лева на пенсионерите, които даваме в условията на пандемия. Така че след изборите, както народа ни подреди, новото правителство да има правото да решава дали да продължава мерки, дали да не продължава.